И от света. Експлозии в бензиностанция стреснаха жителите на малък румънски град. При разразилите се пожари е загинал един човек, а десетки са били ранени, сред тях и пожарникари. Пожар на бензиностанция в Румъния предизвика експлозия, при която загина най-малко един човек, а още 8 бяха ранени, което доведе до евакуация в района. Втора експлозия на същата бензиностанция рани 26 пожарникари, съобщиха от службата за спешна помощ. Експлозиите са станали на бензиностанция, която осигурява втечнен газ, гориво използвано като алтернатива на бензина и дизела в някои превозни средства. Инцидентите са станали в град Креведия на около 30 км северо-западно от столицата Букурещ. Европейската система за гражданска защита е активирана. Повече от сигурно е, че някои ранени ще бъдат прехвърлени в болници в Италия и Белгия. Опитваме се да спасим колкото можем повече. Няколко пострадали с изгаряния са били транспортирани до болници в Букурещ за лечение, като поне един от тях има тежки наранявания. Румънската служба за спешна помощ съобщи, че втората експлозия е станала малко след първата, когато на терен вече са работили пожарникари, за да потушат пламъците. Жителите на района са били евакуирани в радиус от 750 метра около бензиностанцията. Видео в социалните мрежи показа, че огънят се е разпространил в съседна нива и постепенно е обхванал суха растителност. Няколко къщи и автомобили са пострадали.